Управлението на корпоративната собственост е ключов за растежа на всяка фирма. Ето 6 ключови услуги, с които Monetrix ще ти улесни управлението на дяловото участие и корпоративните активи. На първо място предоставяме електронна книга на съдружниците, която предоставя по-ясен поглед върху разпределението на собствеността и предоставя достъп само на оторизирани лица. Улесняваме създаването, управлението и вестинга на мотивиращи програми за служители ИЗОП и ВИЗОП. Предлагаме структурирани процеси за издаване, прехвърляне и преобразуване на ценни книжа, включително различни класове акции. Платформата предоставя автоматично генериране на ключова документация. Това включва инвестиционни споразумения, сертификати за собственост и договори. Всичко това чрез предварително дефинирани формуляри. За по-добро стратегическо планиране Monetrix предоставя подробен анализ на сценарии за продажба или външно инвестиране. Поддържаме контролиран достъп за данните за собствеността на служители и външни инвеститори, което допринася за прозрачност и доверие. За демо се регистрирайте на Monetrix.bg.